Грама узо. Трезвена бъди. О, музо. Има илюстрация нетрезвена. Да. И после вика след 300 грама. Няма да изключвам, просто изчаквайте, аз изключвам за да чете сега. Сега чете... Галя. Галя. Ама вие същия ред. Така се стане. Така се мръдни прави. нататък, тук нищо не много се втъмно. Добре, ще ходя да греня думите. Добре. Грейни думите. Ече хубаво дума, ще ходя да грейна думите. Каква ти муза, когато всеме нещо в душата стяга и рея поглед по безкрай, креслива птица чучулига заглушава. Дори шумът на вятъра не чувам, от косачка побеснява. И виното ми май не стига, душата да оплакна, да сън да потъна и тебе да намеря, музо подивяла. Добре. Греене. Рози? Рози. Ето някой да държи фотоапарата. Ще го държи. Това не е толкова важно. Добре. Сукаш не може да си разчета. Ей, проблем. Музовите мъжки са като мус с шоколад. Често те на празно те карат да ближиш топъл шоколад. Где ще срещна муза в мъжки род, дето без реклама да глътна цяла бъчва с топъл шоколад. Бъди, о, муза моя, една вселена, на всички като истински живот. Диана? Точно, сериозно. Точно същия ред. Бъди, о музо, каквото решиш, каквото е начертала душата ти, което е било в небето преди, сега се търкаля в краката ти. И ако решиш да бъдеш о, ще бъде много трудно за мене. Един ден ще решиш да си колело и значи дошло е време. Браво! Диана? Сега сама. Аз го префразирах. Бъди омус или бъди омуш. Познавам го винаги по походката, по паузите в търсенето на думите, паузи, които отварят процепи за спомени, миризми и докосвания. Познавам го в болката, засяда в тялото и покълва с годините моето вдъхновение. Браво! Браво! Браво.